Днес в Комисията по външните работи на Европейския парламент АФЕТ беше гласуван отложения доклад за напредъка на Република Северна Македония. Случиха се няколко неща. Няколко неща, от които ние разбрахме, че има хора, които не държат на думата си, което нас не ни изненадва по никакъв начин, че в голямата политика очевидно всичко е разрешено. Другото, което разбрахме, е, че нашата страна трябва да полага още по-огромни усилия за това да постига своите цели във външнополитически план. Сега с думи прости какво се случи днес. Днес, както знаете, трябваше да се гласува от доклада, който беше отложен преди 3 седмици. Тогава, да вървим хронологично, аз написах едно писмо до докладчика, в което го уведомих, че искам да има нов кръг на разговори вътре в групата от докладчици, за да изчистим неща, които смятам за неправилни, които намериха място в този доклад. Предложих една поправка, която беше инициирана първо от господин Андрей Ковачев от ЕНП, който започва да говори за тази поправка вътре в неговата партийна група, но тъй като той не е докладчик в сянка, нямаше как да я предложи на останалите. Аз в моя комуникация с останалите написах, че искаме да направим една малка поправка пред думата идентичност и език, да сложим думата съвременни, когато става дума за македонската идентичност и македонски език. Интересното беше, че изпратих това писмо в един петък и още на следващия ден в събота премиера на Република Северна Македония излезе да коментира това нещо, да казва: виждате ли, българите, те искат да слагат съвременен. Нямаше как да не се очудим от това нещо. Това беше само една стъпка в повече от фактите, които ние бяхме вече изложили, че според нас има някакъв чутовен теч на информация към македонската страна относно работата ни по доклада. А другото, което сами хората от Република Северна Македония направиха, беше, че те не спряха да се хвалят в публичното пространство колко хубава работа вършат с докладчика, как са сложили в доклада всичко, което искат. Както и да е. Написах тази поправка и след това разбрахме по много смешен начин, че 4-те групи ЕНП, Зелените, Реню и социалистите и демократите се събират на тайна среща, на която да решат какво да правят с тази поправка. Тъй като тази среща беше толкова тайна, че аз разбрах за нея, написах едно писмо с въпроса какви са тези срещи, на които нас не ни канят. Докладчика ми обясни, че видите ли, той искал да направи среща само с тези, чието предложения в доклада ще ли да бъдат засегнати от моята поправка. Нещо, което после не видяхме да се прави за други хора или за нас, когато нещо щеше да засегне наши поправки, както се и случи, но както и да е. Получихме отговор, че те не били съгласни и че те намирали правенето на такава поправка за ненужно. Българските депутати тук, включително най-вече тези, които работим по темата като докладчици, аз от името на ЕКР и Станислав Стоянов от името на Европа на суверенните нации, малко е да се каже, че вдигнахме шум. Направихме необходимото, за да стане ясно, че за нас проблем по доклада има и то голям. Направихме всичко, което беше по силите ни да осведомим максимално повече хора, които са членове на тая външна комисия, които работят по доклада или ще гласуват по него. Само ще ви кажа, че хората, до които вчера в последния момент изпратихме едно последно писмо, аз и Станислав, това бяха около 430 души. Членовете на Комисията по външни работи АФЕТ, заместващите членове и всички асистенти на тези членове, които работят по темата. Миналата седмица в Страсбург, когато бяхме, очевидно разбирайки, че нещата няма да минат просто така, при нас дойдоха пратеници от другите партии, които ни обясниха, че няма да има свикване на ново заседание, тъй като докладчика е обиден и смята, че се е свършил перфектно работата, но че те се наемат да предложат думата модерен като устна поправка в последния момент вкарана в залата, така че това да бъде гласувано, трябваше да го гласуваме днес, преди началото на заседанието. И аз и Станислав по различни причини не бяхме съгласни с това нещо. Аз даже написах писмен отговор, за да остане всичко черно на бяло, че аз от името на европейските консерватори и реформисти не съм съгласен с устна поправка. И че искаме всичко да влиза като поправка в залата, написано на хартия.
не получихме никакъв отговор, получихме джентълменски уверения, че никой от тези 4 партии, от ЕНП, от Зелените, от Реню или от социалистите и демократите, няма да се изправи против тази поправка, защото тук редът е такъв. Предложи ли се устна поправка, достатъчно е в комисията се изправят 5 или 6 души, зависи колко са присъстващите, и да блокират приемането на тази поправка, тя дори да не бъде гласувана. Това се случи днес. Още снощи ние разбрахме какво е на път да стане. Първо, казвам го за всички, които си мислят, че сме били твърде лековерни, от самото начало знаехме, че няма да мине тази поправка. Аз затова писах и писмено възражение срещу нея, защото да те изпратят с устна поправка за гласуване в зала, това си е един вид, просто те пращат на разстрел. Знае се, че това няма как да мине.